Здравейте ви всички, добре дошли в пети или шести епизод на Майнкрафт. Както предишния епизод беше доста кратък и да, просто реших да не чакате толкова много и този ден ще качу 3 видеоклипа, за да мога да се наваксам. В тези 3 видеоклипа не знам как ще ги кача. Това ще се качи един видеоклип. Добре. Какво? Имам дърво, кабелстон и сега остава да направим къщата. Фак, аз обаче на мен ми трябва и пясък. Добре. Трябва да легнем да спим. Хайде спим, кай по-бързо. Дай. Нямам пясък. Ами пясък. Имам място къде си взема бърз и лесен пясък. Крава. Ела ми! Две кожи, паржули. Миси буку. Аде по-бързо. Ще ми сега играе Clash Royale. Фак. Еми, толкова сняг. Да, това е сняг. Вижте новия сняг в Майнкрафт. Пръчка, лопата. Така. И да. Дай, имам 10 си, да, ако сте видели. Само това. Лопатката. Лопата! Да го поизчистя това. Така, окей. Оп. И оп. Тук ако сгрешим. Така. Турчлаци. И храна. Това не се тъпа. И ще се върна, докато направя нещо като мини... нещо за постройка. И имаме малък прогрес. Не чак толкова. Чиста това. Това ще пречи. Явно тук няма прозорци, ми ще ми изглежда доста кухо. Новей. Да си взема останалите бокчета. Блок. Окей. Всичко е с мен. Пък. Чакай. Направихме кратка пауза, защото клипар. Еко става клипар. Амач.
кейфар, искам да го препласкам. Я. Недолу. Ешми ме това. Къде си бе? Сега ще препласкам с бродвата. Ела ми. Ела, бейби. Не ме обичкаш. Ай, сега ще дойде да ме гушне. Рип. Окей. Така бие. Да, искам някакси къщата ми да е на така и да има нещо на там, т.е. не да бъде само така цяла квадратна, еми да има нещо такова и насам, т.е. Ето на така, има дърво и тук вече на така да продължава. Е така искам. Еми това ще бъде основното. XD. Така. Упс. То видеоклип май маст. Не. Ще ми трябва. Не такива да скиве, що ми се бърча. Това ще е як луткар. Да, гледам, че къща ще е малка, ама скоро сега терена не ми са кърти целя. Не са кърти целя терен. Не са кърти. Не скърти. Така. Изпекали са милени глас. Да направим една вратица. Ма защо не става тут 3 врати, смисъл? Това е много тъпо. Нямам тук врата. Тогава вратата отива тук. Где имаш врата? Абе, аз тия врати мога да ги използвам за горим. Мога да използвам да... Бе, къде ти е нещо, което ти трябва? Окей, я да видим. Мога да горя? Не. Това ще е easy full за такова. Така, 16. Да си направим 32 глас пера. Мале. А тук за прозорци. Абе аз това трябваше да го мърда с едно ръпът. То трябваше да е така. Тук това си остане и това да го махна. Това да го махна. Основата да бъде тук. Ама то пак си остане. А не. Къща си окей. Отиваме да спинкаме. Да фак! О, добре. Чакай, че погледнах за миг към вратата и си викам, имам селянин в къщата. Няма как един селянин да ми дойде нещото. Layer spawning. Layer villages. За декорирането на къщи не съм добър. Просто една обикновена къщура, иначе за напред ще мисля някаква декорация или ще гледам. Или просто ще прекопирам от моите приятели, защото един подял по креатив, а пък другия не може да постигне това една къща.
Но то ме разкъса на битка. Да. Нищо не сте чули. Бъп. Чакай. Блок. Ето блок. Блок. Това ще ми е стълбата, мълчете. Само си загрузявам къща. Абе аз какво правя дърво? От това ли? Окей. И така става. Така. Да продължаваме. Защо тия госпелове трябва да са толкова прецакани при слагането им? Пак, не там. Не там. Лош прасети си дом. Я ми дай бекон. Дай ми бекон. Чувам зомби. Майко мила. Сега е на тази стъба да изслагам парапет. Оп. Аре. Да фак съм, бе. Абе, защо без спори, бе? Мисля, че този видеоклип може да го направя на 2 части. Бъп, на 2 части. Или пък просто епизод след епизод. Та сега ще направя прозорците. Направихме такъв прогрес. Вие ще разберете отвътрето му. Време е за скучния покрив. Това ще е доста извън кадър. Ще се видим след 100 години. Това ще е 1 секунда. Започнахме лек прогрес на покривчето. Мисля, че не трябва да правя много такъв. Да ще видим. Ото нямам уж модерните покриви. Да пак. Дори ми стигна блока. What the fuck? Абе, вижте хубавия мирус. Ай, ще идеш така. Си буку. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви хареса от този клип. Как направихме гордо къща. И да. Очаквайте друг видеоклип на Clash Royale. Да. Дайте лайк и се абонирайте. Това беше всичко от мен. Благодаря ви пак за гледането и чао.